Купи ли си леопардови неща? И носиш ли ги? Или само си похарчи парите? Защо така модерният леопардов принт стои добре само на 25 до 30% от жените в България? Тази животинска краска е в топлата гама. Цветовете са земни, дълбоки и меки. Съответно този принт отива само на дамите с оцветяване есен. Момичетата от останалите сезони не изглеждат добре в него. Топлите цветове са противопоказни за студените зими и лета. В тях те буквално изглеждат по-възрастни. А момичетата с оцветяване пролет изглеждат изморени и впечатляващо непривлекателни. Има надежда! На пазара може да откриете този принт в различни цветове. Изкуството е да подбирате тези, които ви отиват. Както аз, като студена зима, съм подбрала това студено леопардово. Аз съм Йоана, професионален личен стилист и ако искаш да се научиш да адаптираш тенденциите така, те да подчертават естествената ти красота, можеш да си запазиш анализ в лични.